Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес с вас ще изработим тези бебешки търлъчки и ще зарадваме най-малките ни членове. Но преди да започнем, който не се е абонирал за нашия канал, нека да го направи, като натисне бутона Subscribe или абонамент, по един лайк и камбанката, за да не забравите всяко наше следващо ново видео. Размера на стъпалцето е 11,5 см. Ние ще започнем на 25 бримки. Преждата, която аз съм използвала, е отново Нако Бонбон Класик, която е с следните параметри: 100 грама, 200 метра, 100% акрил. Използвала съм и обръч 3,5 мм и 80 см му е дължината. Започваме да нанизваме нашите 25 бримки последния начин. Имаме 25 бримки са вече на моята игла. Обръщаме и започваме да плетем един опаков ред. От край в край. Плетем си опаков ред от край в край. Завършвам моя опаков ред с лицево. Обръщаме на лицевата страна и сега ще правим следното нещо. Първата бримка я вземаме. От следващата вадим една допълнителна. Не я изплитаме. Сега ще си сложим един маркер и ще изплетем 11 опакови бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Слагаме друг маркер. И от 11-та бримка
вадим и плетем още една. Тази ще я изплетем. Ще извадим още една допълнителна. В средата стават 3. Слагаме отново маркер и броим 11 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Слагаме следващия маркер и както от тази страна, от тази 11-та, ще извадим друга бримка и ще я изплетем. Ще обърнем и ще направим един цял опаков ред. Завършвам опаковия ред на опаковата страна, който е цял. Нищо не се наддава. И обръщам отново на лицевата страна. Сега тези двете си ги изплитаме. От 11-та отново вадим допълнително. Стават 3. Преместваме маркера. Тези си върват 11. Разширяването на бримките става само в тази част и в тази средна част. 11-те бримки си върват 11. Ето, от нея ще извада допълнителна. Ще я изплета. Тук отново ще извадя още една. Виждате ли как се разширява? Тук в средата и в двата края. И продължавам до другия край. На опаковата страна не наддавате. Плетете само опаков ред. Това ще правите докато на вашата игла станат 45 бримки. Повтарям, това ще правите докато на вашата игла станат 45 бримки. Ето какво се получи, след като нададохме и вече бримките са 45. Сега това е лицевата страна. Аз ще прекъсна конеца. Ще прибавиме бялото на опаковата страна. Като този път ще завържа, няма да вкарам конеца в бримките, защото ще ми пречи. Ще направите едно възълче. И сега започваме с бялото да плетем един опаков ред. От край в край.
освобождавате си вече маркерите. Те няма да са ви необходими за сега. Плетете до края. Направихме опаковия ред на опаковата страна. Обръщам на лицевата страна и сега ще правиме лицев ред. До края. Завършвам си лицевият ред. Обръщам си на опаковата страна и си продължавам с още един опаков ред до края. Завършвам и този опаков ред. Обръщам на лицевата страна. Ето какво се получи до тук. И сега зареждаме. Последния начин. Първа бримка я вземаме. На метка. Две в едно. На метка. Две в едно, на метка. Две в едно, на метка. Това ще правим до края на реда. Сега ще ви покажа. Е така трябва да се получи до края на реда. Завършвам си реда. Тук правим наметка, остават две бримки, които ще си ги изплетем в лицево и обръщаме. Обръщаме на опаковата страна. Правим един опаков цял ред, на лицевата страна правим един цял лицев ред и после ще ви кажа какво е необходимо друго да се направи. Това е до тук. Виждате какво се получи. И сега ние ще започнем да изработваме ето тези неща на нашото търлъче. За целта, както сме на лицевата страна, обръщаме. И тук е много важно, много внимателно да гледате какво ще правя, за да може и вие да си го направите. Бъркате, ето тук. И взимате в опаково. Следващата бримка. Много внимателно преценявате. Ето така. Ето, то ви е показано. Само си бъркате с иглата, хващате бримката и я плетете две в едно с горната. Има и други различни начини, но на мен така ми е по-лесно и мисля, че и на вас това ще ви е по-удобния начин. Това ще правите до края на реда. Ще обърнете на лицевата страна и ще си направите един цял опаков ред. След като завършите тази част. Ето какво се получава. Продължавате си. Пак ще ви покажа още веднъж. Хващате тази бримка с горната
и я плетете две в едно. Отново хващате тази бримка с горната и я плетете две в едно. Ще обърнете на лицевата страна и ще направите един опаков ред. Вижте какво се получи, след като направих и моя опаков ред на лицевата страна. Ето отдолу. Ето и тук. Вече съм прекъснала белият конец. Ще прибавим розовото. И ще направим 6 лицеви реда за лицевата страна. 6 лицеви реда за лицевата страна. Така. Тук може да вмъкнете вече бримките. Конеца в бримките. На няколко бода. Остатъка ще си го изрежем, за да не висят само конци отстрани. Ето това както е така. И си продължавате. 6 лицеви реда за лицевата страна. Това ще са ето тези редове. Направих и моите 6 лицеви редове. Сега ще ви покажа и от двете страни какво се е получило. И обръщам на опаковата страна и сега ще разделим, за да можем да засечем тази част на търлъчето. Разделяме последния начин. Плетем 18 бримки в опаково. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и 18-та бримка. И тази ги вземаме две в едно и броим 9 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-та бримка. И тази от другите 18 ги вземаме 2 в 1. Веднага обръщаме и плетем само средните 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, като 9-та и първата от страничните отново ги взимаме в лицево и обръщаме на другата страна. Това ще правим, докато бримките от двете страни останат по 11. От тази страна и от тази страна останат 11 на брой. Последен път ще вземем и ще продължим реда до края.
2, 4, 6, 8, 10, 11. Ето, това го вземаме и продължаваме реда до края. Вижте какво се получи до тука. Сега ще направим един цял лицев ред от край в край и ще заредиме дупчиците за синджирчето. Един цял лицев ред. До края. Ето до тук. Обръщаме на опаковата страна и ви казах, че сега ще правиме дупчиците за синджирчето. Значи, ето тези дупчици, за да можем да си нанижем синджирчето. Ще ги направим последния начин. Първа бримка вземаме на метка. Две в едно, на метка, отново две в едно, на метка, две в едно, на метка и така до края на реда. Завършвам. На метка тези двете си ги взимам, едното в опаково, крайното в лицево. Обръщаме и сега, както е така. На метките ще се вземат в опаково, а тези си остават в лицево, за да се получи лицево-опаково ластик. Отново повтарям, всички наметки ще се вземат в опаково. Ластика ще го плетем 11 реда нагоре. 11 реда нагоре ластик. Направихме и нашите 11 реда в ластик. Сега ще обърнем на опаковата страна и ще направим един цял опаков ред. Правим един цял опаков ред от край в край. След като го направим, ще обърнем на лицевата страна и ще започнем да правиме още един опаков ред, за да може да станат всъщност ето тези лицеви редове за тази част на търлъчето. Вижте какво направих аз до тук. Значи върху лицевата страна правиме 1, 2, 3, 4 опакови редове. 4 опакови редове. Те са за опаковата страна
в Лицево. Така трябва да са направени, защото това ще се прегъне и лицевите редове ще дойдат от лицевата страна. След като сме ги направили, прибавяме белият конец и ще направиме, сега ще ви покажа, два опакови редове от жартиерната плетка с бялото, един с розовото, един с бялото и ще завършим нашето трълъче. Вече сме готови, остава само да завършим и ще завършим на лицевата страна на нашето търлъче. Последния начин. Накрая ще си оставим малко по-дълъг конец, защото с бялото ще зашиеме точно тази част с белите редове, след като завършим. Ето така трябва да се получи. Оставих си и малко по-дълъг конец. И нашето търлъче, изплетено така, е вече готово. Сега ни предстои да направим ушичките на зайчето. Тях ще ги направим по следния начин. Взимаме бялото и с него ще нанижеме 20 бринки. Имаме една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсе, дванайсе, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 бринки. Така нанизани обръщаме и правим един цял опаков ред. Плетем един цял опаков ред от край в край. Опаковият ред ми е вече готов. Обръщам и прибавям розовият цвят. С него ще плетеме 4 лицеви редове за лицевата страна. Едновременно ще си вкарам и този остатък от прежда. Излишното ще си го изрежа с ножичка. При прибавянето този ред си е опаков. Но след като обърнем, плетем в лицево и редовете трябва да са 4 на брой. Обръщаме и продължаваме с лицев ред.
това са моите 4 лицеви редове. Сега обръщам отново на опаковата страна. Розовото няма да ми трябва. Изрязвам. И ще направя един опаков ред от чертиерната с бялото. Отново остатъка от преждата ще си го вмъкна в бримките. Излишното ще си го изрежа. Този остатък. И продължавате да правите един опаков ред от жартиерната с бялото. На опаковата страна ще завършите. Обръщаме и продължаваме с опаковия ред. На опаковата страна ви казах, че ще завършим. Както ви казах, на опаковата страна си завършвате, като оставяте малко по-голям конец, с който да зашием. Ето така. Нанизах си иглата и сега започваме да шиеме нашите ушички последния начин. Прегъваме. Ето така. И така до тук. Зашихме до края и сега ще прегънем още веднъж. Ето така. И започваме да шиеме последния начин. Отново, много внимателно трябва да се зашие. Следвате си бримките една срещу друга.
и нашето едно заешко ухо е вече готово. По същия начин ще си направите и другото ухо. Двете ушички са вече готови и преди да започнем изцяло зашиването на нашето търлъче, първо ще зашиеме ушичките. Намираме си горе-долу средата. И започваме. Тук ще си оставиме конец, за да можем да завържем. Вече е стабилно. По същия начин ще си зашиеме и другото ушенце. След като зашихме ушичките, започваме цялостното зашиване на търлъчето, като обръщаме на опаковата страна. Нанизали сме си конец и започваме да зашиваме. По този начин ще зашием нашето търлъче до тук. След това ще ви кажа как ще обърнем конеца наобратно. Зашихме до тази част, която ви казах. Оставяме за момента и сега ще направим носленцето. Ще си намерим горе-долу средичката. Ще направим едно възелче. Thank you.
Така. И започвате да си шиете носленцето на нашото зайче. Ако имате готово някаква перличка или топченце, можете и него да зашиете. На мен така ми е по-удобно. И затова зашивам по този начин. Ето така. За да се направи едно хубаво носле. Още малко и стигаме средата. Ще прекараме конеца от тази страна. И носленцето ни е вече готово. След като го направим, продължаваме да си... Ето го, носленцето ни е готово. Продължаваме да зашиваме, но вече на лицевата страна. Затова ви казах, че ще обърнем конеца. С розовото. До тук. Приключваме с него. Ще нанижем белия конец, който сме оставили, и ще дошиеме пръчето до тази част, в която сме го прекъснали. Сега ще нанижа този и ще зашия само тази част. Тръбъчето ни е вече зашито, сега ни остава само синджирчето, което съм направила от 83 бримки нагоре. Него ще го започна да го нанизвам отзад напред, или ето така, за да може да се завърже в задната част, и ми предстои тези две очички да ги сложа тук. Аз ще ги залепа с силиконов пистолет и една силиконова пръчка, и след това ще сме вече напълно готови. Казах ви, че се нанизва отзад напред. Ето така, докато стигнем отново от задната част.
Така. Сега ще ги изравним. Връщиците. Ще ги изравните като предърпате. И ще направите една хубава панделка. И ни остава само да залепиме очичките на нашото зайче. Обръщаме. И сега ще залепим и очичките. Нашите зайчета са вече готови. Това е резултата от днешният ни труд. До нови срещи, скъпи приятели!